Здравейте! Това е първият ни клип от сайта на от веб-сайта на georan.org. Днес ще ви покажем ревю на водоустойчивите часовници, които ги продаваме, и как се нагласят, какво трябва да се прави, за да може да се намали размера, точно като за вашата ръка. Сега, първо, това е един екземпляр. Има различни цветове, както виждате. Тук има един бутон, който когато се натисне, показва първо часа. Когато го натиснем отново, показва датата. Тук месеците, тук дните и тук секундите. Ето. И първо, нагласите е много трудно, само да кажа, но като не седите, ще разберете, че е твърде лесно. И нека да започнем да го нагласяме. Нека да видим от другия часовник колко е. Да, той автоматично се спира, за да може да не си хаби батерията. Сега първо трябва да задържите този бутон до верния час. След това пак задържате за минутите и сменяте до колкото ви минутите. С това задържате доста. Тук е годината. Си представите годината, която сме, в този случай 2016, но тук ще сложите само 16. Тук вече е датата. Изберете ето какъвто месец и деня. Ето, в нашия случай е 15 и е готов. Часът е верен. Както виждате, един се изключи. Добре. И сега за размерите. Както виждате, този часовник е по-малък от другия. Това е защото, когато ги отворим, се вижда, че има разлика между един и другия. Както виждате, този е по-дълъг, а този е по-къс. Ето. Както можете да видите. Сега, за начина, по който да стане точно за ръката, трябва остър нож, по който да махнете едната част, ето тази, която ни трябва мъничко сила. Както виждам, че ще извадим. Упс. Сега изваждате и другата, но това е просто от тук, както ги виждате тези малки части, можете да си ги режете от двете страни и това се маха и си ги прилагате за вашия си размер. Горе-долу това е всичко за първия ни клип в сайта. Дано да сте го харесали и ще се видим в следващия ни клип.